Идваме в студиото по йога. Времето е прекрасно. Все още има топло слънце. Ще продължим с хубавите усещания вътре. След енергизиращото сутрешно кафе започвам деня с час по йога. След малко предстои да се срещна с мой учител. И невероятна атмосферата в студиото. Наистина е много хубаво да се успокоиш и оттам нататък да продължиш ведро деня. Здрасти, много ми е приятно да съм тук днес. Уникален салон, наистина, студио. И така, няма търпение. Добре, ами искам да видя преди това дали си се занимава друг път с йога и ако се занимава с каква? Да, ами с йога нидра, предимно повече успокояващи, такива упражнения, в които усещаш границите си, всички точки на тялото и нали, спадаш в пулса, в който започваш да се заръцаваш и да наблюдаваш мислите си. Това е предимно, което ми е харесало в йогата. Добре. А пък днес ще направим един малко по-различен чаш, като ще започнем с нещо, което първо ще раздвижим, ще ти подигаме енергията и след това ще преминем накрая към релаксация. Да се подига енергията. Поставяме ръцете пред гърдите. После поваме ръцете напред и хубаво се отваряме. После започваме да се спускаме напред с опънати ръце и хубаво отваряме седалището, докато ръцете достигнат до пръстите на краката. Супер беше. Много енергизиращо. И сега продължаваме с малко интензивно време в студиото. Това е най-големия фан. Вече съм зареден. Ей, намираме се в студиото на Светло Къслев, също познат като Starlight. Това е новия му псевдоним. Чакаме Галя, D-Flow и Кристо. Те закъсняват с около 5 секунди, но обстановката, студиото вече ги очаква. Просто тук ще излеят невероятни битове. The Race е работното заглавие на новия проект. Високи скорости, състезания, секси неща. Въобще е супер готино. Събрали сме се невероятни така приятели, творци и този път ще направим наистина нещо уникално. Значи това правим новото парче. Касов бит направим в България от мистер Starlight. Светлин Къслев, a.k.a. Starlight. Те първа започваме. Кристо, Гали, D-Flow. D-Flow и Гали. Да погледа някога назад едва ли. Ага. Парчето се разказва, ще се нарича The Race, състезания с уникални скъпи коли. И лодки. И лодки. Въртолети, мисля, че. Въртолети, надпревари, адреналина на Кристо се вдигал на максимум. Не издържа вече. Мен адреналина не ми пада. Частния самолет и отлитаме за Майами. G6, така, it's the good life. Good life. It's G6, we fly. Те първа парчето предстои да стане факт, така че работим. Събрали сме се тук много силен екип, течат едни вибрации във въздуха. Това е само което ви пускам едно малко демо, едно малко превю за това, което се случва. Няма да има оцелели след това парче, казвам го съвсем сериозно. Това е положението. Добре. Аз да рапирам ли? Shortcut through the fast lane. Sorry. Движиме се в ритм с плътен бас. Погледите ще са върху нас. Движиме се в ритм с плътен бас. Движиме се в ритм с плътен
Намираме се вече в студиото на Джеси Стил, който ще бъде режисьор на нашия клип. Нашия казвам, защото наистина се чувствам като част от един голям екип. Моето ново семейство. Супер атмосфера, супер настроение. Надявам се да я предадем и на Джеси, в чието ръце ще повериме изпълнението и визуализацията на клипа. I've been making movies since I was 16. I was making action movies, actually, ninja movies when I was 16. And finally ended up in Hollywood, graduating from one of the top universities, Los Angeles Film School, as a producer, director, editor. And I've worked with Steven Seagal, I've worked with New Image, with UFO. That's what we do. Yeah, Josh Hartnett. Lots of people, you know. Leonardo DiCaprio. I worked with Leo, Scorsese. Scorsese. Yeah. Wow. Може да те пипна. So what about the helicopters? Absolutely. You want a helicopter in the We video? want to have a helicopter, we want to have racing car. Okay. The title is Racing The cars. Race. Yeah, Racing cool. cars. Many cars. Racing. All right. Is that possible in Bulgaria? Everything's possible, yeah. Всичко е възможно. Are we doing a bed scene? Do you guys want to do a love scene in the video? A love scene? No. That's a good idea. No, we're doing a love scene. Това беше край на тази среща. От тук нататък се оттегляме всеки да помисли внимателно, да остане насаме със себе си и да прецени с какво може да допринесе този проект да стане наистина cool. Jess? Absolutely. Expect something to blow your mind.